Като човек, който коментира 5G мрежата по образование на 45% от Комисията университет във Варна, от 100 по информатика, въпреки че такъв предмет съм нямал по спомен, аз не помня дали имах, то толкова с информация нормално да временно да не помня. Да, нямах информатика, така е, нямал съм. Имах счетоводство и контрол и статистика. В Софийския университет имах ГИС системи, то пак е информатика. 45% под прикритие, тихичко. Но сега ще ви кажа, реално погледнато, какво е маската. Маската, това е сложната маска, да дишате, защото от рекламите и от модата, за жалост, маските са задължително да могат да дишате по-чист въздух, по-пречистен. И по какви причини? Еми така, както се рекламират маски, по пътя на логиката, абсолютно всички над 18 години биха казали едно нещо, което е съвсем нормално. А то е следното нещо. След като над 18 години маски трябва да носим, защо, по какви причини има скандали от 2011 година до сега, 11 години, каква пътна безопасност в ТЕЦовете, в ВЕЦовете, в електропреносната мрежа и най-вече защо нямат маски автомобилите, по какви причини. Това в пътна безопасност е много важно. Защо, по какви причини, не знам. Може би има изобретателност вече да се слагат маски на аспозите, по какви причини, не знам. Освен катализатор, трябва и маска отзад. Защо ли? Има причини вече отпред да се слагат маски, защото и не електромера на автомобила, а акумулатора на автомобила понякога шлюпти с радиото, неуловимо като маска, като прах. Само че това е неуловимия прах, реално погледнато, от 5G мрежата, остатъците, стойността е голям бизнес в България за прочистването, но тези пари съществуват и има и още за поддръжка. Но защо няма? Защо се лакомят? Аз лично като потребител не се лакомея, но това, че моята организация е в бизнеса като нула, нали знаете, аз понякога променям за небето, че Ламборджинито е било на небето. Много хора биха казали, че това е много луд. И още 10 милиарда долара прибавям към организацията си. Как така ли? Не е така. За маската, за 5G мрежата, само за територията на Европейския съюз, добавях още 10 милиона евро. В организация си ходя пеша, нямам личен автомобил, нямам палати, нямам къщи, но това, такъв си бях, така ми беше организацията, като бях ученик, реално погледнато. This is normal for me, но работя на заплата. Но имайте предвид, че и милиардерите също работят на заплати, но те са различни заплатите. Така и мултимилионерите работят на заплати, но с различни заплатите. И хилядонерите, това съм аз, над 1000 лева, образно казано, или под 1000 лева, или близо до, образно казано, също работят на заплати. В малката класа, само че е милиардер. Това, което мога да кажа, за наследството ли? И как ще убиете един човек, като какво ще откраднете? Освен, че влезете затвор от мене. Аз съм го осигурил пожизнено. Поради какви причини ли? Защото съм, докато се усмихвам, съм сериозен и би го направил. Само да се опазя фамилията си и да си гарантирам вечност, че няма да живея вечно. Да, на 100 години абсурд. Защо? Гледайте малко по-късно в следващите видео материал за шуметрената вълна, пръха, който минава през прозорците, въздуха, кислорода, с електростатично, статично електричество, и през телефона, как всичко какво си видял през YouTube ти минава през мозъка, реално погледнато през очите, през съзнанието ти. Думата луд ли? Не. То е нормално това нещо. Защо ли? Защото от ЧЕЗ България ми позволиха това нещо. Са много добри инспектори, от МТО са много добри, от А1 са много добри техници, инженери. Много добро внимание обръщат. Мога за качество, защото стрелям на посоки. Вече и консултант бих убил, ако ми посегне.
И пред родителите какво бих казал? Не, безопасно, по безопасен начин би го бил да паднеш, отиде на доктор само. Как ще падне, не знам. Но това не е да дойде един човек да тафрасне един път мене да ме наби. Това е при самозащита. Повтарям, самозащита, самозащита. Това е за печи мрежата. Но реално погледнато, аз не се моля. По принцип много хора, когато правят по този начин, моли се да им те настигна или по този начин. Това са различни методи и начини в етиката и правото, по начин, по който ви поднасям информацията. Но тази информация, аз съм икономически анализатор и съм анализатор, не съм доктор. Не съм доктор, който им даде хапче временно, докато се ма стабилизира, поне докато се направи ремонт или не. Та, на мода вече в недвижимите имоти е да няма такава глупост. Реално погледнато такова ехо и да правите измислените си дела, с измислените си кариери, няма смисъл, защото сте смешни и просто сте от това нещо. Никой не ва иска, както и аз не ва искам. Измислените кариери няма никакъв смисъл. Само за тези 6 минути, със сигурност около 600 професии съм осигурил по някакъв начин, ма няма кажа по какъв начин, защото 10 милиарда са тайната ми. Или 63 милиарда долара. Достатъчно. Мога да кажа, че съм надхвърлял и Бил Гейтс вече. Както и арабина не можах да го настигна. Но относно космоса и развитието с парите, какво да ви кажа, обичам магнитното поле с автомобилите, спрямо регистрационния номер, колко в мозъка ми е набито числото 73, ще умреш на 73, като беше на 23 години на баскетбола. И бих казал, то е магнитно поле, различни автомобили, най-голямото дете ще каже, това са от полицията. Икономическа полиция, военна полиция. И как така всички са военна полиция, всички хора са военна полиция и всички са икономическа полиция, примерно. Или аз. А пък аз никой не съм работил за тях. Или правосъдна полиция. И как така всички са такива? Това е лудницата. Няма такова нещо. Аз също го отричам. Ако си мислите, че съм със синята пижама от болницата и съм се ударил здраво главата, много внимавайте за думите, защото за 8 март ден на мама, само за думите, че вътърпях и приказахте общи приказки и аз не ги приказвам по принцип, тези приказки, защото е излишно, обичам да се мълча, аз съм мълчалив много, но когато ме настъпят мозъчно и през стъклото, не е много приятно. Та 83 милиарда за Нью Йорка, още 10, са достатъчни, какво казах преди малко, за 8 минути. Нула. Но имайте предвид, че съм милионер. Защо ли? Чувал съм, тъй като се досах много за кучето си от 1992-1993 година за котката. Съм чувал приказките, беше го оставим без пари, да просто да няма пари. То съм то не най-дно. Още 10 милиарда наказания. Затова няма да се видим, ще се видим, ще се видим, естествено. Как няма да се видим? Аз няма да умра толкова лесно. Естествено, че с много известни хора искам да се видя. И ако биха му попитали, как ще ги вземеш тези 83 милиарда долара, ми, мога да живея до 83 години, образно казано. Мога да нахвърля 83 години. Мога да живея по-дългичко. Но ако ми кажеш, че ти се състаряваш, отговорът е не. Винаги имам гладка кожа и за да се запълни гладката кожа, реално погледнато, трябва да хапвате храни, които опазват кожата, но пак може да се умрял, защото такива като на възраст пак умират рано или късно с поддръжката. Това е което бих казал, реално погледнато и така. Допълнително, е хубаво да си купувате книги, да подкрепяте и други хора, които съществуват и бъдещите, защото е достатъчно ясно. Аз работя много за себе си и за бъдещите си служители, защото аз също тази компания ще съществува, но не обичам копията в чужбина и в интернет на GrubW, защото ако живеете във филми, много ме е чудно
копията от Group W, защото аз мога да осъдя Холивуд. Да, ви сте един. Ти си един от Холивуд. Там. Най дипломация с мене, защото съм лор. Стар лор. Middle Ages. Образно казвам. Но защо така? Защото аз не си търся приятели познати по този начин. И приятелки или нещо по-сериозно от приятелка по този начин. Колеги не колеги, хора не хора, партньори не партньори или просто хора, не по този начин. Знам, че в България еманципацията за влича за хормоналната част относно хормона в мозъка влияе върху това нещо. На мен ми влияе това нещо в мозъка. Но това, което исках да кажа, тъй като се отклоних от темата, не е много хубаво, че докато правя някакви намици и ги публикувам тази информация публично и показвам посоките, образно казано, разположението там, където ме са прадосаха, гностиите, реално погледнато, е доста неудобно. Но когато е тръпнала камерата, не е било от ръцете ми, между другото, не е от мене. Това само да ви го кажа, да ви кажа защо няма земетресение. Просто от Counter-Strike-а ма целят и от Quake 2 и от Diablo. Чудовища.